Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес новините и темите ще са посветени изцяло на нашия стария континент. Ще разберете дни преди 8 март равни ли са правата на жените и мъжете в пределите на Европа и какви предизвикателства постави COVID-епидемията пред нежния поп-пол. Това след малко. Започваме с други важни събития от деня, обобщени от Джанан Дорал. Франция също обмисля спиране на износа на ваксини, след като малко по-рано Италия обяви, че няма да достави на Австралия 250 000 дози от препарата на AstraZeneca, произведени в страната. Правителството в Рим е първото, което се възползва от възможността да спира износа на ваксини. Австралия обяви, че това няма да засегне сериозно имунизационната и стратегия, но призова Европейската комисия да преразгледа италианското решение. Италианското правителство отлага с няколко месеца планираните за лятото местни избори. Причината – новата вълна на COVID-19 в страната. Някои от най-големите градове, сред които Рим, Милано, Неапол, Торино и Болония, се готвеха за кметски избори през юни. Но властите се безпокоят, че влошаването на здравната ситуация може да застраши гладкото протичане на предизборна кампания. Вотът ще се проведе между 15 септември и 15 октомври. Папа Франциск пристигна на историческо първо посещение в Ирак. Целта на 4-дневната визита е да вдъхне увереност на намаляващата християнска общност в страната и да насърчи междурелигиозния диалог. В обращение преди посещението Франциск заяви: «Идвам като поклонник на мира, търся братство и помирение». Програмата му включва среща с един от най-видните духовни шиитски водачи – литургии в Багдад и Мусул. Меса ще има и на стадион в Ербил, столицата на иракски Кюрдистан. Армения се отказа от участие в тази годишното издание на Евровизия. Така, в Ротердам зрителите ще чуят песните на 40 вместо на 41 държави. Като мотив за оттеглянето се изтъкват краткото време за подготовка и други причини, които от Европейския съюз за радио и телевизия определиха като основателни. Армения беше сред малкото държави, които не бяха излъчили участник за Евровизия. Страната е участвала в конкурса 13 пъти, 7 от които е попадала в топ 10. На вечерието на 8 март Европейския парламент постави в дневния си ред проблемите на жените през последната година, белязана от COVID-епидемията. Дебатът показа, че овластяването на жените, постигането на равноправие, както в заплащането на труда, така и във възможностите за реализация, а също и споделянето на грижата за дома, са въпроси, които са все още актуални. Комисията за правата на жените и равноправието ги обсъди на онлайн среща. Валери Маринов я проследи. COVID-пандемията засяга в различна степен слоевете в обществото. Болестта променя поведението на хората дори и на ниво разпределение на дейностите между мъжете и жените по време на затварянето на обществата и ограниченията. По време на семинар, посветен на Международния ден на жената, председателката на Комисията по правата на жените и равенството между половете, Евелин Регнер, очерта измеренията на кризата за жените. Един ключов урок от пандемията е, че от тази криза страдат жените. Работещите в здравеопазването, работниците в супермаркетите, хигиенистите, учителите, лекарите. Жените държат 75% от работата в системата. И отгоре на това, наред с грижите за домакинството, трябва да учат децата си, да се грижат за възрастните членове на семейството. И преди COVID-кризата, жените вършиха повече неплатена тежка работа от мъжете. Това неравенство се увеличи рязко през последната година, когато нямаше или бяха затворени институциите за грижи за децата и училище. Жените бяха оставени сами с цялата отговорност да се грижат за своите деца. Грижата за дома, разпределянето на времето, имат своите корени. Стереотипите и клишетата все още диктуват в политиката и нагласите от дома. Това се случва почти във всяко домакинство, независимо от доходите или социалната класа. Също дори когато жените са тези, които носят парите вкъщи. И въпреки, че участието на мъжете в грижата за дома се увеличава, количеството работа по дома се увеличило още повече. Много повече. Тази пропаст води до емоционално, умствено и социално натоварване на жените. Товар, който пречи на жените
жените да се борят за социален статус и равенство. Това е преимущество на мъжете, което жените не могат да преодолеят. Евелин Регнер изтъква и други социални явления, които се задълбочават в условията на продължаващата вече година пандемия. Безработицата засяга много повече жени. Ръста на безработните сред жените вследствие на кризата се увеличава рязко в държави като Португалия и Австрия. Той е 80-90%. Увеличава се разликата в заплащането на мъжете и на жените за един и същи труд. Нараства домашното насилие. След като някои държави не ратифицираха Истанбулската конвенция, се търсят други пътища за законова защита на жените от домашно насилие. Така че резервният план е комисията да вземе положенията и елементите и да предложи директива с цел да бъдат защитени жените от насилие, от всякакво домашно насилие и да се извърви пътя на съвместното вземане на решения, така че да получим някакво мнозинство. Ние също така очакваме решението и на Европейския съд. Ние от Европейския парламент направихме запитване дали е възможно Европейският съюз да ратифицира Истанбулската конвенция без да има консенсус. Но точно кризата, предизвикана от коронавируса, изведе на преден план жени личности в науката, в обществения живот и политиката. В изказването си на срещата по повод Международния ден на жената, организирана от Комисията на Европейския парламент по правата на жените и равенството между половете, Урсула фон дер Лайен, жената начело на Европейската комисия, припомни приноса на три жени в разработването на ваксина срещу COVID. Позволете ми да започна, споменавайки три жени, които сега не са сред нас. Доктор Юзелем Тюрекчи, професор Сара Гилбърт и доктор Кизмекеня Корбет. Някои от вас може би никога не са чували техните имена преди, но ние им дължим много. Те са трима учени от Германия, Великобритания и Съединените щати. И тези три необикновени жени ръководят екипите, разработили първите три ваксини срещу коронавируса на BioNTech, Moderna и AstraZeneca. И съм сигурна, че те, както много от нас, са се борили срещу всички източници на стереотипи. Но жените така реагират на стереотипите, като вървят по своя път, демонстрират лидерство и изпъкват в своята област. Такава е и историята на Каталин Карико. Родена в Унгария, тя прави първите стъпки в науката в родната си страна, но интересите и към използването на рибонуклеиновата киселина за разработката на ваксини, желанието да избяга от рутината, посредствената работа и стремежа към голямата наука и отвеждат в Съединените щати, а после и в Германия. Минават десетилетия преди да получи признание като биохимик, постигнала ключов пробив в областта на ваксините. Мислех, че трябва да отида някъде другаде. Всъщност, аз опитах да намеря работа в три различни града в Европа, но в края на краищата трябваше да замина за Америка. Не съм и мечтала да отида там, не съм го планирала, но може би така е трябвало да бъде. В университета в Пенсилвания, когато аз пристигнах там през 89-та година, исках да разработя РНК пратеника за терапия. По това работех. Разбира се, тогава беше десетилетието на генната терапия, и всеки искаше да използва ДНК. Аз се чувствах като яйце на куковица в чуждо гнездо. През 2000-та и в последващите години Каталин Карико и нейният колега Дъг Вайсман правят своите разработки, които днес са залегнали в ваксините на Pfizer, BioNTech и на Moderna, разказва Каталин Карико по време на семинара на Европейския парламент. All of the sudden from the quiet laboratory environment I was И изведнъж след тишината на лабораторията с мен се свързаха толкова много хора, които задаваха толкова много въпроси. И това беше, знаете ли, аз не бях подготвена, защото през по-голямата част от кариерата ми аз съм правила опити. Както стои от правилната. Сега под светлината на прожекторите е един вид интересно. Now it is the spotlight is kind of a little interesting. Excellent, good morning. По думите на председателя на Европейската комисия, днес Европейския съюз е решен да постави жените в центъра на всички свои политики.
policies. And let me start with the basics. Нека започна с основното. По-късно тази година ние ще предложим законодателство за борба с насилието срещу жените. Това стана спешно заради затварянията. Да живееш свободна от страх е основно човешко право. И ние трябва да осигурим адекватна защита на всички жени във всички европейски държави, онлайн и офлайн, особено у дома. Второ, жените трябва да имат централно място във възстановяването. Това е ясно изискване за всички национални планове. Ново поколение Европейски съюз ще предостави дори работни места както и за жените, така и за мъжете. То ще инвестира в качествено образование за момичетата и жените, в това число и научно образование. Ново поколение Европейски съюз ще бъде за всички европейци и жени, и мъже. Трето, всъщност, днес ние представяме нашия план за действие по прилагането на Европейския стълб на социалните права. Поставили сме амбициозни цели за работа, умения и намаляване на бедността. Това са ясни и измерими цели, които да движат напред нашата дейност. Нека обясня една от тях. До 2030 година поне 78% от възрастното население в Европа трябва да има работа. Това може да бъде постигнато само ако повече жени участват на пазара на труда. Но за да стане това, ние трябва да постигнем напредък в баланса между работата и живота, като осигурим отпуск по майчинство и по бащинство, като инвестираме в грижа за децата и в добри училища. И като гарантираме, че всички родители от всякакво социално потекло ще могат да осигурят на децата си детски грижи и да ги пратят на училище. Това означава овластяване, свободата да бъдеш майка и да имаш и кариерно развитие. Това води към четвъртата точка. Днес ние предлагаме също директива за прозрачност на заплащането. Тя почива върху много проста идея. Равният труд заслужава равно заплащане. За равно заплащане е необходима прозрачност. Жените трябва да знаят дали и техния работодател се отнася с тях честно. И когато това не е така, те трябва да имат силата да се борят и да получат това, което заслужават. И още европейски идеи. Жителите на белгийския Гент са намерили изобретателен начин да общуват, спазвайки противоепидемичните мерки. При хубаво време там местните студенти се събират в големи кръгове, очертани на един от площадите в града. Разказва повече Емилия Запартова. Чрез кръгове насред студентския квартал в Гент, младежите се радват на хубавото време и са дистанцирани. Мисля, че това е добра инициатива. Показва, че можем да сме заедно отново като студенти и да се чувстваме такива до известна степен. Наистина се надявам това да е сигнал. Вижте, на площад Свети Петър е пълно. Има толкова други красиви места в Гент. Диаметърът на всеки кръг е 6 метра, предназначен е за 4 души. Това е средство с позитивен подход, да даде на студентите увереност и да им покаже кое още е възможно. Не всички обаче са доволни, въпреки че кръговете са поискани от студентски организации. Трябва да пием от кенчета. Правителството казва, че не може от стъклени чаши. Вечерен час, кръгове като за малки деца. Срамота. Ако спазваш мерките, трябва да получиш повече свобода. Гент е един от най-големите университетски центрове в Фландрия. Кметът Матиас де Клерк смята, че кръговете са добра идея. Студентите трябва да покажат, че могат да са отговорни, казва той. Това беше всичко за днес и за тази седмица. Останете с България в 60 минути. Нашият екип ви желае хубав уикенд. От следващата седмица отново ще бъдем с вас. До изборите с начален час 16:45. Довиждане!